Казвам здравейте и добре дошли на Димитър Нетков, с който сме вече в студиото и разговора по традиция вече започна. Сънувам нов световен ред. Само сънувате? Кирев, даже всяка вечер. Всяка вечер. Даже нощез ви видях в сънищата си. Покрай новия световен ред. Майтап истина, не там отиват нещата. За съжаление, опровергава се концепцията. Ние много пъти сме говорили с вас, че след като нечия теория на конспирацията се сбъдне и се окаже, че е реалност, това означава, че настъпва някакъв нов световен ред. И за съжаление, и този път настъпва в резултат на трагични, ако можем така да наречем, случващото се днес в света. Тук наблизо около нас нощем, аз поне съм по-нависокото, чуват са тътен на уредия, на такива неща, дето днеска разбрах. Едно време нашите ученици го наричаха война, днеска му казват специална военна операция или как беше нещо такова. Твърде е рано. Аз вярвам, че вие сте от тези трезвомислещи аналитици на обективната и на измамната реалност, паралелно, които знаем правилото, че истината за една война излиза наяве, след като почти не останат свидетели на нейното сътворяване. Ако приемем Втората световна като последна, сте абсолютно прав. Аз споделял съм така с вас, пък и много често сме говорили в нашите съвместни разговори. Така се случи, че през повечето от съзнателния си живот се занимавах с изследване на така наречените ролята на тайните общества в войните. И особено в този аз определено го наричам кървавия 20 век. Защото това, което започва в началото на 20 век, то не спира до днес. Има една война, почнала тогава. Не знам защо Европа има, а днес изключително много личи, те има невероятен комплекс от този 20 век. Чувство за вина по някакъв начин се изпитва. И в същото време тя много се страхува да бъде отворен гардероба и да излязат скелетите. Дори на онази война, която е започнала преди повече от век, нали, Първата световна война. Първото, което е характерно, че не знам защо, но всички тайни общества тогава се решили, че като ще почва война в Европа, тя почва от запад на изток. Първия кръстоносен поход, не знам дали сме говорили и съм го споменал това нещо, когато първия кръстоносен поход го обявява папа Орбан и казва, тръгваме към Божия гроб, полския епископ вика, не бе, лап първо тук насам, вика, да влезем, вика, в Азията. От тук да минем. Кво ще правиш надолу? Нали? После май само Сюлейман Великолепни върви от изток на запад. И може би там се крият катаклизмите на конфликтите, които се случват на нашия път. И за злощастие всичко е минало винаги през нашите земи. Ние деца казва сме на кръстовището между изтока и запада. Аз последно време го определям като кръгово движение. Даже сме
са превърнали нашата територия като кръгово движение, защото циркулацията е много голяма вече на конфликтите, на събитията и хубави, и лоши, които се случват. И тук, покрай нас... Хубави ли казахте? Кое определяте като хубаво? Е, все пак цивилизацията ни още не е умряла. Нали? Не е... То това е най-добрата новина. Да, не е свършила цивилизацията, макар че по пътя, по който е тръгнала, май отиване на изчерпване. Нали? Повтаря. Предишните цивилизации. Та, сега това, нали, заговорихме за комплексите на Европа и се сетих за нещо, което се случва 89-та година. Може би сега стана ясно, че е било направено така. Спомните ли си, когато разказваха какво се е случило в ГДР тогава, в деня на падането на Берлинската стена, мисля, че беше 9 нали, ноември, казаха, че по погрешка някакъв си секретар там на партията е казал, че границата се отваря точно сега и точно през нощта. Срещу 10-ти хората, като чуват по телевизорите и хукват, и в Берлин настъпва истинска какафония и хаос. Чак сега става ясно, че това е било направено пак по линия на теория на конспирацията, която съм надявам, че някой ден с вас ще докажем, че е била истина, но за сега поне сериозните изследователи, нали, наказионни служби, такива като вас и мене, самостоятелно да се мъчиме да си обясняваме историята, казват, че това е някаква теория на заговора. Не. Той го казва умишлено, защото така е било разбрано. Човекът се е бил свързан с определени служби на Запад. Те са му казали, виж сега, на нас ни е необходим много голям хаос да настъпи по улиците навсякъде, хората да започнат да разбиват не само стената, а изобщо всички институции на омразната диктатура на Хонекер, ли беше, вие се познавахте с него от времето. Да, Хонекер. Да, и най-вече не интересува да бъде нападнато главната дирекция на Щази. Главната дирекция на Щази, където да започне архива. Хаос. Тази нощ американците изпреварват руснаците, които са се гласели да го направят на следващия ден, защото тогава е трябвало да се отвори границата, изнасят така наречения архив Розентал, който и до ден днешен се намира на сигурно място, някъде около там щата Вирджиния, и който съдържа тайните на целия европейски елит от целия 20 век. Или зависимостите. Днес, когато изчезнаха, господин Кърът, много пъти сме говорили и сме разказвали историите им за... Казваме, че вече ги няма онези лидери, които са решавали все пак какъвто и конфликт да възникне, сядали и са се разбирали и след война, и след всичко, сядали и са разбирали и са казвали, аз стига толкова. Са казвали, стига толкова, и в същото време са били изразители на свое виждане за развитие на техните държави, на континента. Чърчил, Де Гол. Аз не знам какво ви е мнението, но може би последната беше Меркел. Може би, защото тя си знае много добре за оная папчица в този архив Розентал, но все пак не им вървеше по гайдата на всичките. Сега става страшно. Сега става страшно, защото се оказва, че по-говечето европейски лидери или така наречения политически истаблишмент, да не говорим за евробюрократичната брюкселска връзка. Да, търсех точно тази дума. Са в сериозни зависимости от своето минало.
родословни дървета и така нататък. И с тях вече днеска може да се прави всичко. И това е за мен една от причините, поради които, нали, се стигна до обявяването на новия кръстоносен поход. Пак на изток. Контролиран елит. Това ли ми казвате? Да, контролиран елит. В абсолютни зависимости. Нали, вече не се търсят... Първо, народите вече не посочват лидерите си. Това е ясно. Нали. Но вече не се търсят лидери, които мислят за бъдещето на нациите си. Поради решението, че, нали, вече свърх стария световен ред беше еднополюсния. Нали, с един хегемон, там... Не знам дали днеска го пишат това в учебниците, децата, дето ги учат. Само че сега вече е ясно, че си отива към полицентричен. Бихте ли го обяснили за по-младите ни зрители? Ами, след Втората столна война, нали, след като се разбира, че първо войната и напрежението между двата тогава полюса на две идеологии, не на две сделки, а на две идеологии, нали, комунизма и западноевропейския модел на функциониране на обществото. Тогава се казва, нали, много е интересно споразуменията, които са постигнали, например, по време на Нюрнбергските процеси. Всички си мислят, нали, историята обикновено споменава само първия процес. Осъждането на 24 са били нацистски лидери, нали, като виновници на войната. Забележете, до Нюрнбергския процес не съществува определението за агресия. Войната се смята за или двете световни войни и всички останали преди ще се смятат за инструмент на международната политика. За инструмент за установяване на решаване на спорове между народите си. Затова на Нюрнбергския процес обвиняемите ги питат, вие признавате ли се? Аз признавам, аз съм изпълнявал заповеди. Той е войник, той каза, защото по време на война отпада стойността на отделния човек, на неговото мнение, на неговото, на неговата стойност на живота на отделния човек и така нататък. Вече има дълг, вече има, нали, имаме война, както се казва. Сега тогава започва да се формулира, що е геноцид, що е агресия. Нали. Обаче, преди това, 11 месеца, победителите, съюзниците, пишат устава на трибунала. За какво? И сключват много интересно споразумение, вече го има разсекретено и така нататък. Те постигат споразумението, че трибунала няма да разследва Мюнхенското съглашение на Европа за въздигането на Хитлер и даването на... и превръщането фактически на Третия Райх в един Европейски съюз. Оттам отиваме до концепцията, а днес дали не е четвърти Райх, но рано е още да се каже. Значи, Мюнхенското съглашение, където малките народи знаем, че са предоставени от другите велики сили и всичко. Преди това има отказ на СССР и на Сталин лично за създаването на антихитлериска коалиция. Отказват. Западът отказва. Респективно, Сталин пък поставя въпроса при условието за Нюрнбергския процес. Няма да ровим за що сключихте с Хитлер Мюнхенското съглашение, обаче и ви няма да ровите, що не изключихме пакта Рибентроп-Молотов. Най-малкото за поделбата на Полша. Най-малкото. И при Балтиката.
за това. Второ, абсолютно единодушие се постига. Няма да се разследват тези институции, корпорации, всякакви формирования, правителства, които са финансирали възникването на нацизма. Няма да се разследват. Обвиняеме, сред обвиняемите е шефа на Deutsche Bank, банкера Шафт. Оправдан. Кой финансира и довежда това нещо до тези неща? И второ, няма споменати корпорацията Форд. Знаеми. Форд и неговите пристрастия и ордена, който си е седял на лично място в неговия кабинет, лично от посланника на фюрера му връчен. И тези неща няма да се да спипат. Трето, няма да се разследва кой какви нацистки военнопрестъпници заради тайните носени от тях, най-вече в областта на патентното право, на научните изследвания, ядрената програма и така нататък, който си е прибрал, те не са военни престъпници. Те на нас ни трябват. Естествено се интересуват и от банковите сметки на нацизма. Най-вече и американците, защото това е част от тяхната финансова идеология. Нали? Руснаците тогава искат демонтаж на предприятията. Страната е разрушена, всички са го видяли, го знаят това нещо, те искат готови предприятия и те тогава демонтират заводите и ги пренасят на голите полета, за да възстановяват по някакъв начин държавата си. Гьоринг, който избягва обесването. Големия позор, нали, всичките са военни. Нали, разстрела, куршума, казва, разстреляйте. Ние имаме, Гьоринг заявява, той като колективен адвокат заявява това, той заявява, ние едно престъпление сме извършили спрямо нашия народ. Това е, че загубихме войната. Зато и ни разстреляйте. Няма. Обаче той успява да се уреди с една ампула Цианкари и срещу това да подскаже на един разследващ американски офицер, къде са неговите колекцията му от знаменитата му колекция от произведения на изкуството от цяла Европа. Нали, събрана. Те после многократно се появяват тук там. Златото на партията и така нататък. Хенри Мюллер, шеф на Гестапо. Ах, какъв тънък русизъм вкарахте. За кой? Покрай Гьоринг? Гьоринг ли? Генри. Да. Например, Гьоринг е имал претенции. Голям зор са видяли преводачките на Нюрнбергския процес. Това е първият съдебен процес, на който е осигурен синхронен превод. И процес са води на 4 езика. Поради това, че 4 нации съдят, победителки съдят военнопрестъпниците, попитените. Да. IBM тогава разработва първата система за синхронен превод. И преводачките, нали, вече всички с, даже са били сини антенки, такива по документалните кадри, дето ги виждам, голям зор са видели. И защо? Например, Гьоринг възроптава за това, че преводачката на английски го привежда като Гьоринг, а не като Гьоринг. А Гьоринг на немски значи нищозество. Нали? Голямо шоу е било с преводачката на една от преводачките на руски език, която не е знала какво значи думата хомосексуализъм. Там е морала, нали? Да. Време на революцията. Корпска не е писала трактати, че то е хомосексуализъм за революционния пролетариат. Тя не е знаела. И там, че се събират да им обясняват, нали, как да го превежда. Такива парадокси в същото време казват, няма да търсим къде са другите.
дето не ги намират. Борман не мога да намерят, не мога да намерят и Мюллер. И даде, Мюллер вече живее на Женевското езеро. Той е напуснал на 29 април Берлин, понеже е бил пилот в Първата столна война, с едно малко аероплан, че с личния си секретар, с достатъчно препълнени банкови сметки в Швейцария, той си живее в Женевското езеро, а след това къде заминава? Заминава в Вашингтон. Заминава в Вашингтон и работи като юридически съветник на като съветник по съветската тематика, вече тогава и руската, в ЦРУ. Два пъти обядва лично с президента Труман, за да му разказва за Мартин Борман. Не, Мюллер. Мюллер? Да. Генри. Да. А за Борман ли се говореше, че е руски шпионин? Те и за Мюллер се е говорило същото. В същото време Мюллер им казва, гледайте сега. Аз съм експерт по Русия и по Съветския съюз. Затова съм ценен на американците. Ако бях експерт по американските въпроси, щяха да бъда в Москва. Щях да бъда ценен на това. Та човека си умира там в преклонна възраст. След това парадоксите пак от войната, последствията, злодеянията, сега нали, се чува пак тематиката, трябва, нали, защото покрай присъстващия елемент на нацистски формирования в момента воюващи. Генералният въпрос е как така се възгоди. Оказва се, че нацизма не е музеен експонат, господин Кирев. И не е само предмет на тема на вашия род публицистични изследователски предавания, то е елемент на новините в днешно време. Другото любопитно нещо е как ги осъждаме. След да, като няма норма. Сталин казва, Рузвелт и Черчил са били против. Те казват, дай да ги отрепим. Нали, в той Сталин вика, не, ние пак ще ги убием, но трябва да ги осъдим преди това. Трябва да се прави пропаганда. Нали, от всичко това нещо. Токийския процес, японците, там пък участват друг тип съдии. Китай е победител, Холандия е победител, защото са заети от японците, Австралия и така нататък. Да, ама там въпросът с императора. А тя правят сделка с американците. Ще подпишем капитулацията на Мисури пред генерал Макартър, няма пипати империята. Няма пипати императора. И даде и тогава холандския съдия, много известен после един от корифеите на международното наказателно право и може би заради него е и съда в Хага, нали, в името на това нещо. Той сяда и пише цяла трактовка и казва, как така, ще пощадим императора, няма го съдим, ам те всичките негови поданици са изпълняли неговите нареждания. Ето ги парадоксите за какво става след войната. По време на войната е ясно. Единствените невиновни участници във войната са жертвите, господин Кирев. И едната, и другата страна, всеки си има злото, има своето име, своето фамилия и своята персонална отговорност. За съжаление сте много прав. И това трябва да се отчита. Айхман, спомняте ли си, хваща го Мосад в Буенос Айрес 61-а година, 15 години след 11 или там колко, след войната. Закарват го в Тел-Авив. В Тел-Авив. Даже мисля, че в Йерусалим е бил процеса. Не мога да се сети сега, да не ви подведа. Него, за кого го осъждат? През цялото време той казва, аз съм изпълнял Запад и много се извинявам. Аз не съм убивал евреи. Аз съм бил шеф на началник отдел на отдел Б4 на четвърто управление на Гестапо. Четвърто управление се е занимавало с концлагерите фактически. Но аз бях шеф на отдел Б4 и отговарях само за транспорта.
И знаете ли за кого намират? И викат, нищо друго не признавам. Няма, няма право. И кого пише в присъда? Осъждат го те. И пише. Поради това се оказва, че той е нарушил инструкциите на Министерството на транспорта за използването на товарните вагони. Товарните вагони били определени по стандарт тогава на немските за 60 души. Той ги наблъскал по 200 души, следствие на което от задушаване и най-вече малките деца и всичко умират и така нататък, но той е нарушил инструкциите за транспорта. На финала, какви са уроците? Уроците те първо предстоят, господин Кирев. По-страшното е другото, че ние в предишното предаване говорихме за history papers, нали? За архивите на досиетата на историята. Главният извод какъв е? Че човекът е единственото същество, което не си е извлякло ей толкова полука от собствената си история. Господин Недков, благодаря ви за това участие. Аз също, господин Кирев.